Блъснатият човек е гневен човек. Този човек е сърдит, че са го отблъснали, не са го харесали и иска да си отмъсти на света, ако е по-силен. А ако е по-слаб, той се предава, отпуска се и няма стимул за живот, не иска да живее. Намразва този, който го е отблъснал, разболява се и почва да линее. Не отблъсквайте слабите, господа. Този, който е по-силен, трябва да учи по-малките и по-слабите, да им показва как с разбиране да продължават напред, да търсят новото, да правят разнообразни неща, разнообразно да живеят, а не монотонно и тъпо да затъват в еднообразие и в смяна на обстоятелствата да изпаднат в невъзможност да се поправят. Затова моя съвет е приятелски: не отблъсквайте никой. Не проявявайте никаква негативност към който и да било. Помагайте, ако можете, като не можете, просто с усмивка подминавайте. Така тези, които са по-слаби, няма да се чувстват отблъснати, няма да мразят, няма да се гневят, а ще ви подражават. И така светът ще стане по-добър и хората ще бъдат по-щастливи.